Здравейте, приятели! Днес ще направим един клип на Clash Royale. Започваме. 2 в 2 челендж. Ще събираме за клан честа, защото той не е много нужен. Може да печелим от него легендарки, но както аз съм на трета арена, трябва да стана на четвърта, за да печеля от него легендарки, но легендарките се печелят много трудно. Но нищо, аз мога да спечеля от там нова карта. Затова съм аз на 5 левел, трета арена. Тук имаме нещо. Така. Сега почваме две. Другите сега ще дадат. Хайде, зареждай. Оха. Така, на голямата пека ще пусна един бейби. Тази голямата пека. Сега пускаме един рицар да направим комбо, ако можем. Така, взехме едната кола. Така ще вземем и главната кола. Сега започваме да вземем главната кола и набързо ги бихме. Мисля, че този е много слаб, и защото не пускаше нищо яко и пускаше все слаби карти. Ето, още една коронка и отваряме краун честа. Айде още едно да направим, може. На арена 1 играеме, те са слаби. Аха, Валкирия и тук едно бейби. Драконче. Така. Един балон, той пусна. Така, пускаме пека. Взехме едната кола, така. Охо, този балон бие по много демидж. Мисля, че бие по малко, но така да се защитиме. Една валкирия, така. Той да сме го разпукали на 2 и 2. Така или иначе. Той пусна стрели. Аз ще пусна тук едно бейби и... О, не, дадат ми живот на колата. И сме го разпукали, няма какво вече да пускаме, така. Аз ще пусна един фаербол. Така, няма как да стане. Той с пресето. И сме го разпукали. Ние майче ще отваряме. Сега отваряме този и да видим какво ще ни се падне. 2 диаманта, 32 диаманта имаме.
16 каньона, 4 гоблин хът и епик карта. Епик. Едно бейби драконче. Така. Да направим да го апгрейднем. Така, за това нямаме много пари. Не. Това не искам да си дам парите, затова така или иначе ще правим още битки. Ето. На арена 5 играем, той сигурно има легендарки. Легендари. Сега чакам какво ще пусне. Този тук пускаме едно бейби и една мини пека зад него. За да я защитиме. И една скелетна. Това. О, не, убили се го. О, не. Една валкирия да пуснем и... Мисля, че с валкирите няма да стане нищо. О, този има легендарки. Най-твичка. Аз ще пусна тук едно бейби. И за най-твичката ще пусна... Ето още една най-твичка, той пусна с огледалото и една скелетна. Да пуснем... О, не! Бързайте, давайте! Но на него няма как да стане. Така, да го разпукаме. Барбариансите... Те се връщат. Така, тук едно бейби. Аз по бейби мини пека. Давайте. О, не, убиха ни едната кола. Проблем на 48 секунди. Този е много силен. Така. Един принц тук. Дали е свободен? Давай. О, не, пускаме една скелетна. Тук едно бейби. Ау, разбиха ни. Това беше всичко от мене. Ако искате, вижте приятелите ми, които ги имам, да играем с Friends. Ето тук. Вижте клана.
Ще има чест опенинг на 3 клан честа. Утре. Така. Утре вечерта ще го качим. Ето какво ми предлагат. Не искам да си давам толкова пари. И така. Довиждане и спираме видеото.